Здравейте, хора! Днеска ще играем... Нека да видим как се казва. Че я забравих. Но играта майче беше готина. Не. Беше в интернет. Извинете, но за малко ще го спра. Съжалявам. Хора, завърнах се. Играта се казва Pixel Warfare. И нека да я видим. Съжалявам, ако при зареждането нещо ми зацепи, много се извинявам. Нещо ми става с нета. Бъкане с боклуци. Ето. Така. И преди малко един от Фейсбук ми вика: Диан си има вече Фейсбук. С 3 картинки. Добавя и 3 картинки. И аз какво да направя? Да му пляскам ли? Бани са, ако иска да му подаря. Това... Аз имам... аз ще му кажа: Диане, аз имам Фейсбук от 6 години. От 6 години, братче. Трябва да подариш не баница, не пица, бе. Един Ситроен. Извинете, ако не се чуват звуците, просто нещо му става. Ще видя и тук само за малко. О, не, объркал съм се. Добре, аз